Пичове, тук що умрях за началото. Малко, не знам, готино. Да почне епизода и да видите мъртви тяло. Не знам, за мен е готино. Така малко ушухме с дърво. Ето така финалките. Тук слушаме Pumpkin Seed. Няма никакви Pumpkin Seed. Това е нещо горки, какво правим? Ще направим на захар. И сега ще оцеляваме на Shift него. И чуя да съжалявам, малко ми лаги. Какво направих, бе? Чакай, аз не някакъв кабел. И... Пичо само кажа едно нещо, което може би ще ви изненада. То свят, който изтеглих, това не го е правилно. Аз няма си играя да правя така 100 часа. И с това мислих да изтегля един. Изтеглих и сега какво разбирам? Че като направих сервера Infinity, той е бил май old. Да, old. И сега какво видите, пичо? Сега вижте. Като отидете ето до там. И какво видите? Нашия обикновен хубав свят. И това се питах. Защо направих така? Така някой епизод ще се изслуша. Ще ма фанат мелите и ще отида там. И ще започва там да се развивам много тъп. За какво правих тази тъп? Тя не знам. Аз трябва да но ще направим първоначалната им камера. И това за да не нервичките. Поканите си на 13%. 5 минути ще слушам. What? Ома! Я река ми просто на тия какви ще са. Сам сега не, какво ги направи? Кабинет не е просто няма всяко нас. Айде готово. Това вече не е. Значи това ще го загубим от всеки се золоти. Не код забогатеем. А сега ще го направим това. Защото сега можем. Сега тък имаме и материалите. Служа. Това е хубаво. Бе, както ми викат, това деца прави с засяването. Едното друго се засява. Значи сега вземаш 3. Правим 3 лъти и почваме историята. Така. И така. Сега да тестваме. Да тестваме чудните вратички. Никъде. Защо пък не му прави никъде? Някъде няма бутон. И айде бутон. What? Някакъв резултат. Да, това е някакъв бутон. Вижте, няма врата. Има... Та-та-та-та-дан!
Нали помните, че във втория епизод си загубихме от Верена, Кирк. Сега се направихме чисто нова, бейбе. Не знам за какво да използвам кактуса. Знаете в Skyblock за какво се използвам кактуса, пишете в коментарите за какво го използвам този кактус. Баш ще отида да се направя една хубава фермичка с него. Стри кактус. О май гаш. Стига огладнявам. Какво е пълнова там? Някой видя ли го? Ето, някой вижда ли го? А, да, това е другия свят. Покемон го спря. Аз дори ли стих отдавна? Аз мисля да направя нещо, ама да мисля, че ще го сметите за хак. Да отиде да избирам животно. Как долничко ми падат под носа си. Това пясъче с пясъче. Ма аз за какво го копах? И ото. Аз за какво го копах? О мага. О мага. О мага, сега да не се щупа някой блок под краката е. Хода с shift може. Има хода, бабичко, така няма да става. И накусам се някъде. Трябва да изкъртим това. И сме готови. Не е проблем. Ябълка! Въй! Първата ми ябълка. Да. Изявах. Само два бута ми. Хайде време и този саплинг да влезе в вода. Да влезе в крак с модата. Кога порасна, бе? Млад. Май с водата пораства. Май се държата порасна по-бързо. Още колко много саплинги. Ябълка имаме, бац. Да ми да пием цяла вечер, бац. Тук ще празнувам. Аз мисля как се забогатеем вече. Станем хипермилионери. Имаме всичко. Траля, живота ни е хубав. Да взема да си направя една хубава къща. Вау! Точно един стак. Точно. А сега за какво да използвам с планета? Да използвам. Фак, какво ме удря, бе? Значи... Какво става? Това е честно. Не е нещо от времето. Ще така интересна топарница. Така ужасно интересна топарница. Семената. Айде почва да пускаме. Мале, баца, ние ще пием ракия само с саплинги. Мали, аз чуя какво ги правя. Мали, скоро ще правим отделни чества за всичко. Въй, дъжда спре. Мали, сега почва голямото ядене и пиене, баца. Аз мисля да си направим нещо. Ма да не започва да изглежда нещо грозно. Малко
малко грозничко го направихме. Не е много грозно. Въй, Сашеваце! Ей, така дойде и големия въпрос с хубавата. И пиче, паднах на 5%. Така само да спадя на въпросите. И ще има един голям въпрос. Как ще преспим нощта? Като няма мобове, няма нищо, къде няма код на отсъбац. Аз мисля да направим нещо, ама... Абе, да го направя други епизод. Сега не ми се прави 3 часа. Сега ще взема малко да огледам тази базичка, че е много малка. И е толкова да шиба, нали трябваше да го сложа. Така, готово. 1, 2, 3, 4. Честа един върху друг. Аз имам една идея, ама... Ето ми шугаркина. Уп! Готово. Хайде, готови сме. Да не псувам. Така, тук е светло. Кажи светло е. Отивам там, където е тъмничко. На какво съм съметнал. Направо ме заваля сърцето за момент. Така, да видим. Да гледам малко на света. Аз така да не гледам много. Ай, стига с друг епизод, че ми трябва страшно много дърво, за да оголемя базата. Тук да оголема и да избивам паяци. Няма ли да спални някое чудовище? Май във въздуха няма чудовище. Ще ги гледаме отзаде. Има ли нещо? Ако така лекичко се вгледате в шугаркина, сякаш имам два косама. И то зелени. Някой забеляза ли шугаркина? Така видим нещо друго. Долу има много зомита. Ще ми се да ги избивам долу, ама какво се прави. Чакай, май видяхме някой моблек. Дай му. Така гледаме пътя. Да държим кормилото стабилно. И да не заметнем. Така малко да звим така. Кладка ми. Оп! Чакай да паркираме тира. Бац. Айде, готово. Паркирахме тира в гаража. Чакай да ми се вият малко завите. Репичо, това беше всичко с този епизод. Тук ще хвана клаустрофобия, баце. Котка гори, бе! Въй, баце! Въй! О, мага! Аз съм скачвам Pumpkin Seed. Точка, надявам се този клип да ви е харесал. Влезте, огледайте всички мои клипове. Точка, това беше всичко с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Колко пъти ще го повторя. Не знам аз. Въй, саплинг! Въй. Добре, това беше всичко с този епизод, браточки. От мен, довиждане! Юмната!